Не е фатална тази дата. В 13 има зарево. Звездите слизат на земята, на край света в едно село. И публиката ги обича, че те са техните звезди. С аплодисменти най-прилича достойно да ги награди. Кой е всъщност режисьора, създал голямата победа? Една в любимец няма втора, и всички знаят, че не да. Недялко завеща словата, тя ги подреди на сцена и те докоснаха душата, и публиката е пленена. На добър час ви аз желая, успех на всяко представление. Всеки път, като играете, правете го с настроение. Кой е всъщност режисьора, създал голямата победа? Една в любимец няма втора, и всички знаят, че не да. Недялко завеща словата, тя ги подреди на сцена и те докоснаха душата, и публиката е пленена.